Здравейте, това е следващият епизод на нашето Майнкрафт оцеляване. И сега ще трябва да изкараме тази овца от тук, защото ме дразни. Тук тази врата ще махна, в принцип имаше вилджър, тук е без за това. Но те си имат друга къща за врати там, с такива глупости. Какво не съм направил между епизодите? Направих се Iron Bроня, това са енчантите, не са много добри, не са лоши. Такива енчанти, това е един Gold меч и един Gold. Iron Gold е. Това е като цяло, покупах малко, намерих диаманти. Ще ви кажа къде съм купал. Трябва да се крафне всъщност нова кирка, тук е за вилджърите това. Ясно. Там, май не виждам бейбита. Всички дават емералди, никой не иска емералди, което е яко. Тук както виждате, никой не иска емералди за нещо. Пай жени искат емералди, да, гости. Сега да крафнем новата кирка и да видим какъв енчант ще не се падне. То всъщност трябва да вземем лапис лазури за енчанта. Така, да правим кирката. Още пока тук айрънта да. Защо не се отварим? Остава бъгна. Тук вече ще се слушва. Ще сложа тук да мога да почна голда вече. Вече имаме голд да пекат. Така, да енчантим кирката. Брейкинг едно и ефективити. Ефективити едно сякаш по-добре. Ще чакам да вземем този айрон. Сложим голдове. Така. Видите имам 33. Вземем този голд. Ето тук да го ставим. Като цял бая айрон съм намерил да купая. Голд не е толкова, защото той сега се почива. Като цяло най-много айрон и редстоун. Малко колко ще трябва да взема. Ще се скупая. Ще трябва да... Сега ще покажа къде купах. Там където купах в последният пети епизод, продължава около 600 блока напред. Ето насам, около 600 блока напред, а тук около още 200-300 блокчета напред. Като цяло съм покупал един час, колко време. Намерих малко ресурси. Сега да ще обера и този рестон, може да трябва за някаква система после. И мисля, че в този епизод ще трябва да отидем за дърво и да си построим наша къща. Той ще стане малко дълъг. Но все пак нещо. Може да направя 2-3 епизода. Знам, че казах, че ще качвам всеки ден по едно клипче, но се оказа, че днеска вече качвам четвъртото и ми вече качих 4 клипа. Качвам в Vbox и в YouTube, за тези, които не знаят. И това не ще петия клип, който ще качвам днеска, ще мога да го кача днеска. Ще направя пак няколко клипа и после ще качвам утре, докато снимам други клипа. Сега хем качвам, но не ми лага. И за което се радвам. За малко ще спра клипът на пауза, ще ми извините много, но какво да се прави. И така отново сме тук. И сега ще трябва да отидем да оберем фермите за дърво. Не знам този епизод колко дълъг ще стане. Какво да се прави?
Не ми пука. Сега сериозно те им окей, такъв съм мазен, че ме мърза вляза и готово, воля. Дай, трябва да си взема камъня и да си крафна една брадва. То ще махна този меч. Не мога да се пробия тук. Да се отпътим към близката горичка. Не знам колко дърво ще събера. Също така си опитомих конче, където имах седло там едно и му сложих Gold Armor, защото този Diamond нема кейф много. Gold изглежда по-яко. И тук имаме прасенца. Ще си ги прибера после за ферма. Направо сега ще ги прибера, пък между епизодите сякаш ще е по-добре да... Между епизодите ще събера дърва. И тогава ще строим къщата в следващия епизод. Сега ще приберем прасетата и ще оберем фермите. Като цяло. Сега тук не трябва. Малкото е. На помощ. Хайде прасета. Свини. Първо ще стичам за другите там. Ще са по-далеч да натътрете 50 пъти ще се изтъкват. И Sugarcane фермата може да направя в този епизод. Охо, чак до къде продължават тези свини. Какво правите ви, бе? Къде ви свинари? Охо! Аз тук половин час ще имам да прибирам свини. Аре, идвайте. Омага, няма да спрете, бе. Свини мръсна. Сега трябва да чакам онос дет скочил водата, бахте после. Добре. И та скочила в водата, бе. Малумни ли сте? После ще ги избия тези. Оп, минавам там, защото ви знам какво ще направите. Ще се избутате. То не е, че имам избор. Видите, сега половин час прекусяват водата. По-лесно ще ми слидове, ама като нямам. Ето няма да... идвайте ви. Колко думи са до къщата, ще думи са. Пък. После ще ги размножавам. Явно ще изхранвам и с свинско месо. Хайде, идвайте. Не, сега няма да има вода, като изляза от слампа. Чакайте. Аре, идвайте, бе. Те сняли център. Цяла армия. Но пак са напъхал под лилипада и... Не се удари. Те половината бяха тук една камара, сега 2-3 прасета остана. От простотия. Сега ще дойдат зомбитата, ще ме убият тук на бъйби. Моля те с простаци. Ари, бе! Бати, окей. Поне имам 5 прасета.
Вече го размножа малко и ще го коля. Кончето ми не се вижда там. Тръгнах сигурно с 20 кони насам, а аз пак кони 20 прасета насам, сега са 2. Чакай да махна това от разни. Но чувствам, че трябва да се пусна на писфул, защото сега ще ги изгубя всичките и ще речкотна и ще изстрела рода, ще спра да снимам малко. Ели вече... Дори да ще влада. Опа, ето ми моркови, ели идвай, че! Глупаци! Сетих се. Гошовци. Ето па ще има гошовци. Гошовци! Гошо. Не бе, тапак. Не бягаш. Елати. Ти просили с кос. Аре, Гошка. Как сме, Гошка? Вече може да спочва да шкото на лице. Към тебе не аз колко заребявам. Сега да се наспа. И да обирам фермите. Ще я свършвам епизода. Пети епизод се е качил вече. Сега остава да завърша този, да го кача. И да търгувам на Даскал. Картофи, потито и моркови. Картофи и моркови по житото. Най-смесеното нещо, което съм виждал в Майнкрафт. Добре, тук да искам щупах. Що? Така. И тук. Всъщност ще трябва да взема 3 айрон да се оправя фермата за шуърки. А тук има и въпросно. Първо ще обера фермите, които са в селото, а после тези извън. И явно вечер ще събирам дърво за утре сутринта да правя следващия епизод, където ще се построя моята къща. Ще ползвам такова снежно дърво. И на един епизод, ако някой от вас се забелязал, като седях, тук имаш два вилджера и се гледат. Трябва да бъде малко крави. Да идем за айрона. Само 3. 3. Гледай го бахте циганския вилджер, аз затварям вратата, той е твой. Сега така. Да отидем.
Ето тук планирах да ми шурким фермата, още от първи епизод, може би някой помня. То някак да помня, то беше. Сме сте гледали наведнъж. И да започваме с шурки. Това ще го помести тук. Това тук. Просто трябва да вземем малко дърт. Те с крави бяха с жито. Сега да вкарам кравата между кактусите. Да се види. Сега няма да ме подгоня. Ари бе! Овцата ме го удари. Стой там от. Няма проста крава, как влизаш в кактуса. Ще да... Овцата ми избяга сега. Стой тук на края. Не, ладно. И мисля, че в другия епизод ще направим ферми за всичко. Ще изравня едно място и там ще държа на няколко клетки прасета, овце и крави. Отделно ще трябва да направим конюшня. Може всъщност следващото от камени обрати ще оправя, че ми по-лесно. Даже още този епизод ще ги направя. Той ще нещо като мини маратон. Тя се наем. И като цяло в бора ще се държа морково, картофи, жито. Сега трябва да стъпчите с. Беше някой сервер без файл damage, нямаш да мога да ги стъпча. Ще трябва да ги покрем, пак да ги разтъпам. Тук защо има съни? Не знам. Може да оправя оградите, да ги разширя, да вкарам тези сфери в селото, че надразните отвънка. Но кравите и шуркина ще ми трябва да се правя по-голям ниво енчантинг и да мога да убия Ендер Драгон. За което ще трябва да бия и Ендерман. И ето така изглежда една шуркин ферма. По този дизайн. Сега ще отида да направя клетките и после ще търся животните с големия ми двор. Селото. Тук има вилджъри при прасетата. И те просто се приличат. Да вземем, те да знам, 300 кабелстон и да направим нови градки. Не са точно 300, но... Заръчивта и слагам горе. Така. И тук е оградките. Мисля да направя сега една лопата от айрон, да я копая по-бързо. И да вземем да... Така. И да започнем да изравним тук. Идеално е просто тук за животни. Няма да е кой знае каква каква да са кой знае какви клетките. Но ще са клетки. После трябва да събера лидове и да убера и поне трябва да ги накарам да влизат. За да се мъча да ги карам. Ще ги издърпам. Мога да ги опитаме, но ще ми отнеме твърде много време.
Пък, когато си харесам някой, ще го купя. Имам си няколко брони, но едно седло за сега. После ще трябва да се взема още седло. Някъде. Има какво е в недъра. Също не съм влизал в недъра. Не ви знам как е. Но честно казвам, ми е много любопитно. Ето, съвсем малко остане, ще съм готов да прибера животните. Инвентарът ми пак е пълно с някакви буци. Значи ще почнат от тук клетките. Тук вървей да са входните. Ето тук, така. Един вилджър за лостик, но сега ще го скарам. Да излезе. Тук за свинете свиняц. Тук е за свинете. Редно по-наляво ще го направя. И за малко ще паузирам пак клипа. Отново съм тук. Два пъти ми се налага вече да паузирам клипа. Тук кравите. Тази част останалата ще са... Тази ще разширя малко на кравите. Като цялото им трябва най-много, за да това тях най-много ще размножавам. Трябва да направя фенс гейтове. Там както се наричаше. В принцип тук не бих искал да оставям такива неща, но сега това ще е изключение, защото бързам. Ето сега как беше. Скипваме. Още една въртичка. Не готова. Първо ще вкарам прасетата. Пригодай. Рибите от прасушурци. Привет. Хайде. Давайте всички. Морковичета. Който иска моркови да идва. Не се бутайте, има място. Има моркови за всички. Що не ще защо? И ти ще изпадиш. Ти беше лошо прасе. С голден меч ще отидеш славно. За нас има моркови. Хайде, който иска. Искам сега да намеря другата овца, къде беше. Случай ето тук. Да. Надева. Тук му. Айде става. И пак спирам клипа. Отново съм тук, наврях овцете. Както виждате, сега се измъчвам с кравата. С Боб Марли. Само че къде отиде другата? Тя беше някъде тук. То се остава само аз влезе при овцете. Кой е умно? Добре, сега трябва да влезем другата крава. Къде си? Къде си е? Това сме искала да бъде първи вилджър с вълшерта.
Поне първия, който видях с такава оферта, иначе всички му пешки. Ето е другата крава. И още бе. Виж който нося. Айде, тръгвай. Влизай водата. Ти проста крава ли си? А? Това. Верно, че искат жито, аз бутам с моркова и... Какво да кажа? Иначе само кокошки нямам сега. Ще трябва да търся малко кокошки. Само че нямам други ще сложа. От черна и бяла овца се получи сиво. Абе, там малка силвичка. Ще ме убият. Аре, влизай, бе. Сори за чита. Не искам да избеят. Водното. Тук ще още дърго. Ще отбера този дърт всъщност. Нема, не излизай. Не излизай, ма. В клетката ще седиш, бе. Тебе ще убия първо. Само да има една малка правичка и след. Добре, след другата. Айде, малко се. Виж, че не си овца. Да не го беше. Така. Не. Ти просипвам. Тук някои заребяхте. Ще охраня малките. Просто. Никак няма. Все конете ли могат да откачат и? Добре, както да е. Мисля това да е от днешният епизод. Готов сме с фермите и довиждане.